Уморени от летните горещини, Родопите са облекли своята златна есенна премяна. Някъде там долу, сред гъсто надиплените възвишения на Кайнадинския рид, белеят къщите на Могилица. Селото с най-голямата дървена лъжица у нас пази и уникален за Балканите замък. 221 прозорци, 86 врати и 24 комина са вплетени в пищен архитектурен комплекс, строен за богатия търговец Салия Гуши и неговите синове през първата половина на 19 век. Само си представете, това всъщност е най-големият феодален замък от късното средновековие не само в България, а и на Балканския полуостров. Изграден е от 3 майстори в продължение на 20 години. За да усетим силата на родопската магия, поемаме нагоре в планината. На 4 км югозападно от село Могилица местни родолюбци са открили едно вълшебно място. Панорамната площадка Върхът, откъдето погледът може да обгърне почти цялата живописна долина на Горна Арда. Пешеходната разходка догоре е около 2 часа в едната посока. По права линия върхът е близо, но пътеката криволичи по склона и реално обикаля цялото възвишение. Минава през тучни планински ливади, обградени от безброй цветни топки, оформени от есенните корони на дърветата. Спираме за кратка почивка край един от изворите по пътя. Правим лека почивка тук при чешмата, а ето такива уютни, приказни местенца осмислят цялата разходка. Погледнете наоколо. Тези силни цветове, тези впечатляващи цветове, до толкова са омагьосващи, че може би окото се пренасища от цялата тази красота на пейзажа. Потъваме в прегръдката на божествена Букова гора, покриваща плътно западните склонове. Внимаваме да не изгубим маркировката, тъй като към върха се пресичат тесни пешеходни пътеки, по-широки коларски пътища и такива ползвани преди години от граничарите. Към панорамната площадка се подхожда от южната страна. В най-високата част на възвишението пътят минава в страни от билото. Широк е и намеква, че мястото е достъпно с велосипед или пък с високо проходим автомобил. Излизаме на ръба на Родопите и поглеждаме към долината на река Арда и уютните селца накацали по бреговете в горното й течение. Невероятно е, само 1351 метра надморска височина, а пред нас е цялата прелесна Родопа планина. Ако се загледаме вправо напред, можем да видим дори емблематичната за района телевизионна кула Снежанка. Върховете Момчил и Кърлък, първенецът на планината Перелик и още десетки била по покрива на западните Родопи. Всичко това се простира пред нас и ни омагьосва със своя златен есенен чар.